днес тази проповед цял ден си мислих за моя приятел, който е там при нас. Имаме един приятел. Понеже ме снимат, не искам да казвам име. Но той има душа за спасяване. И един ден, когато отида при Христос, истина ви казвам, Христос ще ми пита, ти защо не си говорил на този човек? Това е сериозно. Защо не си говорил? Между нечия пътен свидетелство, защо не си прави? Защото Словото по някакъв начин трябва да стигне. И то ще стигне чрез мене, чрез тебе, чрез тебе, чрез тебе. Днес ние сме Христос на земята. Господ да я благослови. Бъди сол и светлина. Бъди град поставен на хълм. Стой така, че да светиш и когато хората гледат тебе, да видят светлината, защото те са в тъмнината, те се спъват, те падат, те умират в греха. Но ти свети по такъв начин, че те да видят пътя и да дойдат и да видят кръста, да видят Христос, да видят Неговата кръв и да повярват и да бъдат спасени. Бъди причина някой да бъде спасен. Словото за това слезе от земята. Начинът този човек е да повярва е Словото. А това Слово днес е в твоята уста. Това Слово днес е вътре в теб. И ти можеш да го освободиш.